вечер. Вие сте с централната емисия новини на 2 февруари. Аз съм Мина Пенкова. Окончателно край на 48-то Народно събрание президентът издаде два указа, с които разпусна парламента, насрочи извънредни избори и назначи нова власт. Кабинетът Донев 2 ще бъде 101-то правителство на България. Новата служебна власт, която от утре застава начело на държавата, е по-скоро стара и вече позната. Очаквано премиер отново ще бъде Гълъб Донев, така той ще стане и най-дълго управлявалият служебен министър-председател. Донев ще продължи да има трима заместници. Промени в състава на служебния кабинет все пак има в Министерството на културата. Досегашният министър Велислав Минеков ще отстъпи мястото си на Найден Тодоров. Той е диригент на Софийската филхармония. Последваха и политически реакции. Повечето партии припомниха, че работата на служебната власт е да организира избори. Марияна Турманова продължава темата. На тръгване депутатите дадоха оценка и отправиха призив към тези, които остават. Има сектори, в които министрите се справят сравнително добре, други, в които сравнително лошо. Да направи така, че изборите да са честни. Това предизвикателство става много по-голямо сега с хартиената бюлетина и там призовавам, особено МВР, този път да си свърши работата безупречно. И освен това трябва да направят и избори, което е много важно, да бъдат честни и справедливи. Основните въпроси те си справяха добре. Въпреки че имат ограничени правомощия, да продължат да работят по основните задачи на държавата. Не пропуснаха и сериозните критики към кабинета Донев. Защо през цялото време се опитваше да форсира процеса на вкарване на България в еврозоната, при условие, че нито има мандат за това, нито пък и има някакви обективни икономически или финансови причини да го прави. Още от същото, какво друго може да очакваме, да се надяваме да не направят някакви порази в периода на изборите. Разбира се, ние ще следим тяхното поведение и ще се опитаме да ги коригираме там, където си позволяват волности, да се надяваме, че няма да подкрепят, да това няма да променят, извинявайте, няма да променят външнополитическия курс на страната по отношение на войната. Според депутати, кабинетът не се е справил и с социалната политика. Ми дава така възможност сърце да им дам висока оценка на служебното правителство. А за единствената рокада също се чуха различни отзиви. Радваме се, че оценката на президента по отношение на господин Минеков съвпада с нашата. За нас това е, ако има истински силен провал, това е в сферата на културата. Много справедливо решение, много навременно решение. Поздравления за президента. Защо? Най-слабия министър, определен. Това има ли нещо общо с скандала в Народния театър и вашия бивш пиар? Не, няма нищо общо. Възраждане от своя страна разкритикуваха липсата на промяна при вицепремиерските постове. Конкретно поста на Атанас Пеканов заради въглишните централи. Никакво доверие на лицето Пеканов. И сме уверени и убедени, че този субект ще саботира работата на правителството в тази му част. За новините на Нова, Марияна Турманова. Поглед и към закриването на 48-то Народно събрание, за успехите, провалите и равносметката на партиите, Ивелина Николова проследи последното заседание на този парламент. Откривам заседанието. По традиция в последното заседание на парламента беше време за равносметка. Според ГЕРБ, политическите клишета вместо решителността са попречили да бъде излъчен редовен кабинет. Ние вярваме, че политическата криза може да бъде решена с проява на политическа смелост. Продължаваме промяната не спестиха критики заради провала на съдебната реформа. И сега най-голямата опасност е да бъдем превзети от гняв и отчаяние. От ДПС имаше призив за диалог след изборите. В този исторически момент получаваме най-мъдрите уроци. Важно е да направим правилния избор напред по пътя. За Възраждане предсрочните избори са правилен ход. Вместо създаването на политически зомбита в този парламент, много по-добро решение са изборите. Още от сега БСП прогнозира кое ще е предизвикателството пред следващия 49-ти парламент. Да гарантираме парламентарната република, да излъчим редовно правителство и да дадем хоризонт за развитие на България. Демократична България направиха друг паралел. Ние имаме все повече белези на един не обявен от Конституцията странен квазипрезидентски режим на управление на страната. И Български възход дадоха своята оценка. Беше изгубено безценно време.
в безсмислени караници за власт на всяка цена. И това е непростимо. В последното заседание председателят Вежди Рашидов се обърна към депутатите. И пак взех да се питам, колеги, така до кога? Аз знае, че в политиката посрещат с цветя и изпращат с камъни. Замислете се и вложете разум в бъдещето. А на фона на политическите престрелки имаше благодарности и извинения към председателя. И да ви се извиня, че ви подложихме на това изпитание. Надеждата за промяна ще живее. Благодаря ви, колеги. Желая ви успех. Бъдете живи здрави. Бъжуя България. Закривам 48-то Народно събрание. И за финал подарък за всеки и снимки за спомен. За новините на Нова Ивелина Николова. След последния звънец на 48-то Народно събрание е време и за равносметката какво свършиха и какво не народните избранници. Отговорите от Нели Тодорова. Откривам първото заседание. Трудно. Това със сигурност е думата на 48-то Народно събрание. Народните избраници постигнаха невъзможното. Разтеглиха времето, за да могат да си изберат председател. Първата им работна сряда продължи до петък. Колеги, ако 4 дена аз трябва да седа и да наблюдавам това, което вие тук предлагате. Приключи хубавото време, в което ви мислеха за млади. Вече ви мислим за глупави. Вие не сте по-силни от хаоса, господа. Вие сте хаоса. Вие хубаво се усмихвайте, защото си седите, ма питате ли ма мене? В крайна сметка, именно Вежди Рашидов бе избран за председател на парламента. Първият законопроект, който беше внесен, беше завръщането на хартиената бюлетина. Ако ГЕРБ и ДПС, основният приоритет за тях е да се гласува хартиената бюлетина. Не знам дали заслужавате да стоите в тази зала. Вие нали сте либерали? Дайте им възможност по постата с гълъби. Трудното съществуване на този парламент наложи формирането на различни тематични коалиции. Коалиция хартиена бюлетина, коалиция евро, коалиция оръжия за Украина. Днес се ражда една коалиция на войната. Това не е вярно, че с това решение днес България ще бъде вкарана във война. Коалицията Украина роди първият и единствен независим депутат. БСП наказа Явор Божанков за инакомислие и го изключи от парламентарната група. Той пък си татуира черна овца. Коалицията, която по правило трябва да се формира в едно народно събрание, обаче така и не се случи. Седемте партии в парламента не формираха управленска коалиция. Още нещо не успя да свърши 48-то Народно събрание. Не прие бюджет за годината. Не можем да си играем на това как да се скрием и да избягаме от отговорност. За нас в следващите тежки месеци е изключително важно да има подкрепа за хората. 48-то Народно събрание ще бъде запомнено и с множество скандали. Ари, върнете се на място, са. Върнете се на място. Предпочитам да бъда комунистически следовател, отколкото комунистически пожарникар. Че период на пребиваване във вътрешно министерство. Има преди от чекисти. Тези две ръце съм ги донесъл за господин Георгиев. От много отдавна съм ги купил. Престанете да внасяте декорации. Гумени ръчички, защото ще принудите ГЕРБ да ви носят други пластмасови играчки. Трудно, а и невъзможно се оказа приемането на законови промени за контрол над главния прокурор. За новините на Нова, Нели Тодорова. И към другите теми в емисията, окончателно Софийският градски съд пусна под домашен арест сина на кмета на Панагюрище Иван Белишки. Той е обвинен за две закани за убийство към депутата от Възраждане Стоян Таслаков. Първия път на 17 януари Белишки заплашил Таслаков с думите «Ще те убия». Седмица по-късно го наругал и отново заплашил, но този път с пистолет. Днес в съда на въпрос «Защо враждува с Стоян Таслаков?» Белишки отговори «Защото Възраждане е терористична партия». На Белишки ще бъде сложена електронна гривна. Цените на горивата отново тръгнаха нагоре. Според статистиката, за последната една седмица скокът е средно около 5 стотинки. Средната цена на най-масовия тип бензин е 2 лева и 62 стотинки. За последните две седмици е поскъпнал с 5 стотинки. Дизелът вече струва малко под 3 лева, което означава скок от 3 стотинки от 13 януари насам. Метанът е 3 лева и 65 стотинки за килограм. На месечна база поскъпването е с 22 стотинки.
Повишението се наблюдава за първи път от няколко месеца насам. Запрян Запрянов продължава темата. Бойко е шофьор на такси. Затова често му се налага да зарежда автомобила си. Забелязал, че през последната седмица цените на колонката са скочили. Как ви се отразява това на вас? Ами, като на всичките. Като на всичките. Не е добре. Има свое обяснение защо цените са тръгнали нагоре. От Лукойл. Там е проблема, мисля аз. Според други шофьори на същата бензиностанция, увеличението е символично, но тенденцията на поскъпване ги притеснява. Не ги ме притесняват, защото аз ползвам много автомобила служебно и непрекъснато съм в движение. А по думите на трети, постоянната промяна в цените на горивата им пречи да си планират бюджета. Отразявам се много зле на джоба. Много зле. Средното поскъпване през последната седмица е с около 4 стотинки. Причините са, че се вдигат борсовите цени и така Лукойл вдига нашата цена и ние вдигаме крайната цена. Тенденцията обаче вече започва да се обръща. Успокояват от Асоциацията на българските търговци на горива. От понеделника тенденцията се обръща на обратно и цените плавно тръгват надолу. Предполагам, че от другата седмица, ако задържат тези тенденции, ще се върнат тези цени, които бяха от преди 10 дена, даже може би и по-ниски ще бъдат на колонка. В дългосрочен план е трудно да се правят категорични прогнози. В момента търсенето е слабо, така че предполагам, че цените може би до края на февруари месец ще трябва да понамалеят с 10 стотинки. За новините на Нова, Запрян Запрянов. От света председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и европейските комисари пристигнаха в Киев. Дни преди първата годишнина от руската инвазия те обещаха на Украйна още военна, финансова и политическа подкрепа. Визитата на европейските политици идва в момент, в който Русия извърши пореден обстрел по жилищен район. Ракетата уби 3 души и рани, други 8, след като разруши блок в украинския град Краматорск. В Киев лидерите на Европейския съюз обявиха 7-ми пакет помощ за Украина на стойност 500 милиона евро. Европа е до Украина от ден първи, защото знаем, че бъдещето на нашия континент се пише тук. Знаем, че вие се биете не само за вас самите. Това, което е заложено, е свободата. Това е борба за демокрация срещу авторитарните режими. Официалната среща на Урсула фон дер Лайен и председателя на Европейския съвет Шарл Мишел с украинския президент е насрочена за утре. Обсъждахме нови санкции срещу Русия, 10-ти европейски пакет. Задачата на Европейския съюз е да намали руските способности да избягват санкциите. Колкото по-бързо бъде постигната тази цел, толкова по-бързо ще победим руската агресия. Русия е мобилизирала 500 000 войници за нова мащабна офанзива в Украйна, която ще започне на 24 февруари, годишнината от руската инвазия. Русия концентрира части, за да опита отмъщение не само срещу Украйна, но и срещу свободна Европа и свободния свят. За да победим този враг, успехът на бойното поле не е достатъчен. Необходима е вяра в Европа, в свободна, мирна и обединена Европа, с силата на нашите институции. Кремъл вече предупреди, че ще привлече вниманието на света на 24 февруари. Нашите дипломати ще направят всичко, за да гарантират, че хаосът във вид на събития, планирани от Запада, заедно с режима в Киев, за годишнината от специалната военна операция в края на февруари в Нью-Йорк и на други места, да не бъдат единствените, които ще привлекат вниманието на международната общност. Ние подготвяме някои доказателства. На 24 февруари се навършват 365 дни, откакто армията на Русия влезе в Украйна. Надеждите на Кремъл за 3 дни да свали правителството в Киев и да го замени със свой марионетен кабинет бързо се превърнаха в болезнена война, в която окупаторите не само че не успяха да стигнат до столицата, но и бяха изтласкани до източната част от страната. Връщаме се обратно у нас. Антон Радичев ще бъде тази годишният носител на специалната награда ИКАР за цялостен принос към изкуството. Това обявиха от Съюза на артистите в България. По традиция, церемонията по раздаване на икарите ще се проведе на 27 март, Световния ден на театъра. Ивомира Пехливанова се срещна с големия победител и един от най-обичаните актьори у нас. Пролетта е като жената.
уж ти казва. Ей, сега идвам. А още стои с мокра коса и се лакира ногтите. Въпреки че икарът за цялостно творчество е сред най-големите за един актьор отличия у нас, Антон Радичев посрещна новината с усмивка и доза скромност. Нормално приемам наградата като нормален човек. Аз съм най-обикновен човек и затова искам да благодаря на моите колеги за това, че са оценили моят труд, цялостния принос, за който съм се трудил толкова години. Искам да благодаря и на публиката, защото съм един от... Любимец сте? Да, един от любимците на публиката. Ти си новия министър-председател. Аз? Да. Ме нямам тук... Аз не съм добре. Имам косопат, имам ломбаго и шияз. Няма значение. Няма значение. Добре, защо не изберете някой друг? Вече 48 години съм в Народния театър. Не съм броил ролите. Страшно много роли съм направил. Още първата ми роля, за която ме поканиха в Народния театър, 74-та година беше Деца на слънцето на Горки. Аз играех професор Протасов, лепях си брадичка, мустаци, разбира се. И така. Та до днес. Нямам намерение да слизам от скоро от сцената. След десетилетия отдадени на изкуството, Антон Радичев признава, че още не е разбрал коя е голямата му любов. Театърът или киното. Не бе, защо ще ме прави ни идиот, беделко? Той ще ме цака с топла бира. Като ви изпращаме един подарък, можем ли да ви дадем? Да. Не е икар, но все пак една бира да ви подарим. За отскок. А ще ме цакат мене с топла бира. Как може така, бе? Нямахме къде да я охладим. Много съжаляваме. Малко е топла наистина, но все пак. Не. Вече не цакат хората с топла бира. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Сега по Нова Нюз следват спортните новини и прогнозата за времето. Веднага след това започват челюсти с Диана Найденова. Приятна вечер с нашата програма.